Политиците не отказаха директно още в този парламент да одобрят резултата от допитването, въпреки че законът не ги задължава. А сценаристите обявиха. Тук не сме се събрали да обсъждаме добра ли е мажоритарната система, не е ли добра. Имахте време една година да си кажете мнението, да говорите за това и в парламента, и по медиите, и където искате. На 6 ноември това обсъждане приключи, защото народа се произнесе. Цветан Цветанов от ГЕРБ увери, че референдумът вече е постъпил в деловодството на парламента. Сценаристите попитаха защо в бюджета за до година не се предвижда субсидия от 1 лев. И Желю Бойчев от БСП обеща това да стане на второ четене. От шоуто настояват още следващите парламентарни избори да са по променената система. Има някои въпроси, които могат да бъдат отворени за дискусия, защото въвеждането на мажоритарният елемент като съгласие да, но начинът по който трябва да бъде въведено, това е вече изборно законодателство и точно тук трябва да не допускаме грешка и да не залитаме в другата крайност. Волята на българските избиратели е ясна. Те не са доволни от политическата система досегашна и резултата, който тя дава. Има нужда от промяна и ние по никакъв начин няма да се противопоставим на тази промяна. Преминаването към мажоритарна система задава редица въпроси. И ние като политическа партия сме започнали дискусия по тях и търсене на отговори. Това Народно събрание няма нито обществената, нито политическата правота да се занимава с такъв ключов въпрос, като избирателната система. Както впрочем няма правото да се занимава и с бюджет. И ние това сме го казали достатъчно ясно. Слави Трифонов не дойде на дебата.